Това шоу се излъчва със съдействието на... Промени ежедневието си с баници Белла. Баници за семейството, време за теб. Тази вечер в шоуто Калеко се завръща с грим и трясък. Обвинен в шпионаж българин вече година не може да се върне в родината си. Продължение на репортажа на Мавриков. Професор Вучков за секса. Не мога да го разбера. По въпросите на секса Яна и Жана. Обликът на изкушението Жана И Яна! Значи, Тане, винаги като ги гледам, що идеш? Като ги гледам си мисля, че красотата или ще спаси света, или ще го затрие тотално. По-скоро ще го затрие. Танев, значи много искам да съм пети клас. Знаеш ли кога не съм бил пети клас? Защо пък точно пети? Тогава ми беше най-добре. По цял ден друсахме кестените и джанките в Бургас. Целихме се с калфрето на лея цена от партера. Това време отмина, Рачков. Децата вече се занимават с по-интересни неща. Кое е по-интересно от кестени, джанки и кал? Фрето на лея цена. Гледаме клуб на малките големи звезди по Евроком България. Или поне се опитваме. Здравейте, аз се казвам Мими и съм 9 години. Уча в училище Алеко Константинов. Сега ще ви покажа как най-лесно се рисува лебед. Така наистина най-лесно се рисува лебед. Да, и аз така го рисувам. Може би трябва да вземете дете и за оператор. Сега ще ви покажа как най-лесно се рисува лебед. Бебете, посвете у нас. И сега съм щачка и само си играя и други неща. Но съм пак в първи клас. На уроци не се уфееш. Само това. Азбуката още не я учиш. Аз съм я научил. Може ли да ни я кажеш? Ами точно сега не се сеща. Карай, бе, подробности. После като се сетиш, няма забравяне. Някои обаче знаят твърде много. Вите ли, кой е по-понай? Ти какъв ще станеш, като пораснеш голям? Да, депутат мафиот. Защо? Защото си бъда кмет. Така ли? Да, Кметовете мафиоти ли са? да, Верно? да, Всички. До един. да, А депутатите също ли са мафиоти? да. А има ли депутати, които не са мафиоти? Не, Всички до един. да. И доскоро децата искаха да станат Супермен или Батман. Вече има герои с по-голяма сила. Ти какъв ще станеш, като пораснеш голям? Да, депутат мафиот. Защо? Защото си бъда кмет. Младите май има достъп до класифицирани комикси, а, Тане? Както се казва, той е малък, но вече знае. Айде, вампири! Аз чакам да ма включите, бе! Ще тръгна, сега ще тръгна! Жена нали глума чака? След малко те включваме, Калеко! Потърпи още малко потърпи! Той е твой Калеко, много нахален, бе, Рачко, бе. Не, няма търпение човека да се включи. Толкова време го нямаше, Танец. Ще го включим след малко. Щем, ще го включим. Знаеш ли кое е най-страшното за едно предаване? Освен Калекоти. Не така. Да няма реклами. Не. Има и по-лошо. Да няма зрители. Не. Да е скучно дори и на публиката в студиото. Не се случва. Ай ще помня какво ще кажа. Телевизията, от която всички се учим. БНТ. Вижте кой. Кой? Вижте. Кой? Проблема на Европа, генерално, което ние сме част, е
че тя е едно застаряващо население, което живее дълго. Ей, кое време стана? Няма ли да свършва вече? 5 минути закъснява. Малко по-късно скуката в БНТ вече е нетърпима. Колко остава, бе? Още полудея. Скуката освен да изнервя, може и да приспива. Евробегевизия отново по БНТ. Колкото и да е странно. Коя ще бъде най-добрата, не знам. Въпросът все пак е да бъде ли... Забравете приспивателните! Гледайте БНТ! Така както Хачо Бояджиев може да приспива, никой друг не може! Танев, ставай, свърши, Танев. Танев, ставай, бе, излагай се пред зрителите, пред предаването. Меня накрая сам си водя. Говориш си, няма кой те прекъсне. Просто винаги съм искал сам да водя предаването. Винаги съм твърдял, че с БНТ времето минава неусетно. Пускай нещо за разсъмване. Лори Коритаров. Идеално! Здравей, България, нова телевизия. Има ли така основание да търсим, сега не знам дали да го определя като по-шеговит или опит за разведряване на напрежението, но чрез такова връщане към критериите към обществения живот? Бати, какъв въпрос зададах сложен. Това вече всички го разбрахме. Бати, какъв въпрос зададах сложен. Просто псуването се оказа нов вид тимбилдинг. Всичко се лекува, ето с това заглавие в Вестник Новинар на последната страница. Псовните сплотяват трудовия колектив. Благодаря на Лора, отдъхнах си, сега си дадох сметка защо нашият колектив е толкова сплотен и с толкова приятелска атмосфера. Представям си Лора как сплотява колектива всяка сутрин. Ма къде ми е кафето? Псовните сплотяват трудовия колектив. Сега си дадох сметка защо нашият колектив е толкова сплотен. Бати, какъв въпрос зададах. Освен псовните и алкохола много сплотява. Лора, ти като детенце напивала ли си се? Как мислиш, че съм стигнала до тук? Явно кастинга за влизане в екипа на предаването включва една звучна псовня и бутилка ром. Или обратното. Лора, ти като детенце напивала ли си се? Как мислиш, че съм стигнала до тук? Бати, какъв въпрос зададах. Отивам сега при колегите, журналисти. Те са Ива Николова и Сашо Диков. Това е моето кафе. Това е моето, Джоро. Как беше твоето? Това е моето, не пипай там. Пак ли бе? Все на... Това не е ли на Лора? Само от на Лора кафето ли пиете? Не се знае какво има вътре. Ще се натаралянкате рано сутрин. Това не е ли на Лора? Там не знам, вие с Лора... Добре, значи ако това е твоето, това трябва да е моето. Аз не гледам на Лора кафето, друго гледам. И той е Сашо Диков, голям сваляч. Голям Диков. Голям, колко да е голям. Не мога да разбера, Танев, какво толкова не му хареса кафето на Лора? Аз не разбрах какво гледа в крайна сметка. Какво става? Какво става? Какво се случва? Ей, ще ме застигнеш, бе! Колко става часа? Ей го! Бецови гъбка! Колко влака тръгнаха тук? От Бургаската гара! Пристиват, ключ ли още, бе? Ей го, тръгва той! Айко с кардомат! Стража зимца с Сливен тъбо от Улово! Кондуктора викаш тръгва! Викам, какво ти стои прей? Аз чакам да включат! Сега Галеко, малко остана. Айде, че ще взема да постъклеем и постъклеем ще стане страшно. Ами ще изчака още малко. Да гледа аз да не пощърклея. Тогава ще види какво значи страшно. Толкова ли вече не постъклея? Гледаме между редовете на СКАТ и едно изказване между расизма. Става дума за мургаволиката, Кондолиза Райс. Да е жива и здрава на Съединените американски щати. Каква е, афроамериканка ли е, мелес ли е, печка ли е, не знам. О, бледолики Ариецо, пощади бедния съветник по сигурността на САЩ. Ако Кондолиза е печка, Антон Сираков трябва да е пералня. Става дума за мургаволиката, Кондолиза Райс. Да е жива и здрава на Съединените американски щати. Каква е, афроамериканка ли е,
мелес ли е, печка ли е, не знам. Местим се в следобед с TV7 по TV7. За да чуем как гадае гадателката на Берлускони. Именно само положително мислене имам аз чрез този проводник с този глас, това извънземно Нилсън, което имам този контакт от друга планета. И аз го знам, Нилсън. Щеше да идва, ама много скъпи визите за Земята. Това извънземно Нилсън, което имам този контакт от друга планета. От извънземните, право в размисли и страсти на скат. Добър вечер, господин. Здравейте, слушам ви. Искам да ми кажете как ще коментирате тезата на нашия кандидат кмет тази година с това, че секс е само за простаци. Какво? Не ви чух. Значи той излиза на предизборна кампания и с теза, че сексът бил само за простаци. Какво е само за простаци, не чух? Секса като цяло. Текста. Текста или теста? Теста или текста. Това са две различни неща. Ако нямате нищо против. Даже три различни неща, ако нямате нищо против. Единствената прилика е, че и трите могат да се вършат върху маса. Какво е само за простаци, не чух? Секса като цяло. Текста. Текста или теста? Теста или текста. Това са две различни неща. Ако нямате нищо против. Хайде следващия зрител. Господина не мога да го разбера. Да. Нормално, сексът си е абсолютно непонятна работа. Освен, ако не ви го обясняват Яна и Жана. Какво му трябва на човек? Жана и Яна! Сега маха по-скоро, дайте цво на кумката. Скъпи приятели, в два репортажа ви показахме как един обвинен в промишлен шпионаж българин не може да се пребее в родината си цяла година. За какво и да един българин би шпионирал Румъния? Ние не знаем. Качамаха вече го откраднахме. Може да краднем старата технология на дачата. Става Станчев ще потърси защита на човешките си права в Страсбург. До мен е Дунав. Сега ще го претосим и ще отидем при един наш сънародник, който вече година е задържан от румънските власти и е обвинен в шпионаж. Как така се стигна, че ви обвиниха румънските власти в шпионаж? Според мен много пъти съм го казал вече, дори пред румънците политически сценарии. Вие сте консултант към енергетиката. Вие е трябвало да доставяте информация на Credit Suisse, така ли? Не само информация, организиране на срещи. Всъщност тези големи компании, като Credit Suisse, Банка Австрия, ОМВ, чешката електрическа компания, за които съм работил. Какво стана? Почукаха на вратата? Аз бях в Румъния и поканен или извикан от изпълнителен директор на Credit Suisse в Бостън за Централна и Източна Европа, Вадим Бинятов. Той беше извикан в Румъния от министъра на икономиката. Официално. Бившия министър, да, Кудру Цереш и Доринел Муче като вице-президент на Агенцията по приватизацията. И Вадим Бинятов ме извика и мен. Бяхме вечерта на 21-ви. Пристигнах, бяхме на вечеря с него до към 12-1 часа и се прибрах вкъщи. Сутринта към 6 часа с удари по вратата ме събудиха. Даже не вярвах. Мислех, че някъде нещо друго става или съдувам. Отворих вратата, влязоха около 10 маскирани полицаи, 3-4 цивилни, единия се представи като прокурор. Прибраха ме в прокуратурата, след това арестуваха ме. Скъпи приятели, намираме се пред посолството на Република България в Букурещ. Сега ще разговаряме с посланник Андреев, за да чуем
повече за позицията на нашето посолство по случая Стамен Станчев. Господин посланник, в неделя посолство в Букурещ, българското посолство, с случая на нашия сънародник Стамен Станчев. Да, посолство е в течение. В момента на неговото арестуване и седмица след това българското посолство, в лицето на консулската служба, проведе срещи първо в консулска дирекция на Министерството на външните работи на Румъния. Освен това, представител на консулството на Румъния в София също така имаше разговор в консулска дирекция в Министерството на външните работи. По време на тези разговори ние, без да искаме да се намесваме в независимата дейност на съда и съдебната власт, поставихме въпроса за по-бързо приключване на всички предварителни действия на следствието, за да може делото да отиде в съда. Нашия консул е присъствал на всички дела, които са се гледали, на всички слушания, които са се гледали от Румънския съд. Господин посланник, бързам да подчертая в разговора ни с господин Станчев за господаря на ефира, той сподели, че от задържаните той е останал последен. Тоест бил освободен американския гражданин, турския гражданин. Дали бяха използвани всички лостове на дипломацията от страна на българското посолство? Трудно може да отговорим дали това, което е било предявено като обвинение или подозрение срещу останалите, които са били освободени, се равнява на това, което е срещу господин Станчев. Разглеждането на обстоятелствата позволиха мярката за неотклонение, временната мярка за неотклонение на господин Станчев да бъде променена от задържане до забрана за напускане на Букурещ и беше решена забрана за напускане на Румъния. Което означава, че все пак някои неща бяха постигнати. Той ще съди Румъния в Страсбург. Това, че господин Станчев се е обърнал чрез своите адвокати към Съда по правата на човека в Страсбург, на практика няма да означава, че решението на Съда в Страсбург влияе върху решението на Румънския съд по същество на делото. Господин Станчев могъл да бъде компенсиран както материално, така и морално, поради допуснати процесуални нарушения от страна на румънските следствени органи. Скъпи приятели, след разговора ни с посланник Андреев, българското посолство изпрати нота до румънската прокуратура с запитване докъде е стигнало делото. Оттам нашите дипломати са получили уверение, че ще им бъде отговорено в най-кратък срок. Браво! За господари на ефира от Букурещ, това беше всичко от мен. Приятно ми е, Маврик. Скъпи приятели, ние получихме писмо от румънската прокуратура, в което се казва, че делото срещу Стамен Станчев най-накрая е внесено в съда. Ние, разбира се, надяваме той да го спечели. Надяваме се и да не се окаже изкупителна жертва на политически игри, защото това вече го видяхме в Либия. Точно така. Надяваме също да се върне в България жив и здрав. Защото вкъщи си е най-хубаво. Ако не вярвате, питайте Калеко Алеко. Калеко! Ей, най-после ме поред. Чувате, Калеко! Този Калеко, боже! Калеко! Чува ми са! Ей, чува ми са! Ади бе, забръзна ми! Алеко, тук да чака! Иде, ще търпам ушите, да знаеш! Коя ти бил си? Калеко, къде беше толкова време? Помислихме, че сте оженил някъде. Пак ли бе? Пак не се жени, бе? Къде съм? Вкъщи съм си, бе? В Бургас ти еш ли? Аман от път и от олигофрени, бе. Значи нищо не се разбира, бе. Къде се намират тия хора, бе? Прибрах се тук малко да си почина. Малко моренци, цаца, трицона, хамсика, рибичка едно друго, абе тук си най-хубаво, бе. Значи като... Значи, всеки път, като си дойда в Бургас, изпитам истински бургазъм. Ари, бе, кажете ми сега, ще окажа пак. Кажете ми сега, къде другаде има блок, наречен Краставицата? Питам аз, София ще видиш блок 357, 368, 247, но Краставица няма видиш. Или пък площад Тройката. Площад Тройката. Ето е, тази от Тройката. Значи, хората ги кръщават площад Славейков, площад Народно събрание. Бургас беше Тройката. И това, ако не са навици, къде? Ами той е, свободния. Колко е свободен този университет? Ма много ли свободен? Малко ли свободен? Питам какво значи аз да бъда свободен? Че студентите са винаги свободни. За поино... Касенци! Всички учат за тройки, бе! Пак какви тройка, че ги познавам, мане! Си облиш!
Обичам го този чуване, бе. Сега да го целуна. Калеко, колко време мислиш да останеш? Ма кой те интересува тя, бе? То си има работа, бе. Много ще остана. Тук ми фърлен пъпа, бе. Ало, някой да ми вижда пъпа? Значи тук и морето си е море. Ма сини като натъртено. Нека някой да не викам само Каманако плажа. Изостава работа. Френска ривиера, фруквиера. По-скоро френска кариера. Защото с Каманака там цял квартал можеш да построиш. Значи и дупките са си дупки. Тук да видиш дупка. Нека някъде друга една дупка няма разреши. Направо се заткаща долара. Гледай, това хубава дупка се отворила. Направо да влезеш в нея и да падаш 2 минути да падаш. Защото дупката те държи в напрежение, бе. Аз като седна в долара, се вдържавам, защото ме държи в напрежение. Ама ти за това ли се върна, бе, Калеко? Заради дупките? Да, заради дупките и заради бургаските вечери. Със сигурност пръста работа имате женици. И може би не само пръса, бе. Ей, бургаслинко, нетна ти. И тази познавам. Къде бях спастил на плажа. Носеше ми планци. Значи, много свят съм видял и знаете ли къде жените са най-хубави? Ще ни кажеш след малко. Веднага след нашата реклама! Ей, Рачков, той е твоя Калеко много досаден човек. Стига, Танев, стига. Супер си човек, винаги искрен, той душица. Ама трябва ли пак да го включаме сега? Ми разбира се как не. Калеко, там ли си още? Ох, майко. Калеко. Теб ще пия, он е други не знам какво ще прави. Кажи сега, Калеко, къде жените са най-хубави? В леглото къде? Значи бургазликите, това са южни душици непослушни. Вижте тая, от лява тая русалка, гледай. Ще ти махна на люспици. Значи от всички булки, дето човек има през живота си, поне половината трябва да са бургазли. По възможност долната половина. Иначе си едно не си живял. Ей, Калеко, направо ми пълниш душата. Никога не съм те виждал. Какво друго ти липсваше по света? Значи липсваха ми йодните пари. Значи такива йодни пари няма никъде другаде. Ама йод ви казвам. Йод, ама направо спирт. Като се порежиш, за 3 минути ти зараства. Значи ти израства нещо друго. Йод, как дишам аз сутрин. Ей, го йода сега ми до тука. Като видя по света бургаска кола, веднага изпадам гумите. И що, знаете ли що? За да потиша малко бургаски въздух. Това нейният тълък и нефтохима. Значи аз излязам тук на терасата, отворя друга, насоча го към нефтохима и поемам. И след това в колета фърлям газови запалки. Калеко, ти си като бумеранг, бе. Цял свят обиколи и пак се върна да досажаш в Бургас. Ти си много отворен, бе. Ма вие знаете ли колко е хубаво тук, бе? Ей, тя ще ви кажа колко е хубаво. Не здрави! Пил си ракийка, тя тук е зале слънце. Ма вие не го вижте това зале слънце, защото в Бургас зале слънце може да се види само сутрин. Его, пия си ракийката, ще скучим на една чача и едни бургаски вечери, ако ми изтрясят. Ало, не сте що? Дай, ще направо на кефи. Бургаски вечери, О, разкажете ми, откъде взехте толкова синя, добра. Ще се разпора фанелата! Как си много уважавам с бати Митко! Че ще може бати Митко съм от нея, те такъв! Са ми дали да карам в колело, чопачи! Смотри се ма на тир! Такива спомени! Карни се ма на ресторант! Да ям филе миньон! Черпили се ма с такива големи кебабчета! Това беше всичко от нас за тази седмица. Гледайте ни отново в понеделник. Остред с изгубени. Защото от Калеко леко. Как изгубени? Не се намериха тия са комбинации, бе. Аз бих се загубил с Яна и Жана. Woke up in the morning, it's another cloudy day, but that never mattered.
Кай постръкляй малко.